Сурай. Иска да се моля, на коем не ти падна, по земя да те слушам, за една любов, да падна, да умирам, до кога да свира, почти за мен няма двете, толкова високо си. Един много специален поздрав за принцеската, за Зойчето, за моите пак. Да е жива и здрава, с една песечка от мене, с Райката племе съм аз. Как ми пише СМС? Искаш аз да ти се моля, на колене да ти падам, по земята да се влача, заради една любов. Да припадам, да умирам, от болка да се извивам, очи за мене нямаш вече. Толкова красива си. За принцесата на Садко. Браво. За най-красивата, за най-музикалната, дето най-много пее. Ма ти си голема работа. Айде, чао.